Respect, motherfuckers. MC Кука, да се пусна и аз тука. Кръста пречупвам, правя го свастика. Кръв да ти пускам е моята тактика. Почваш да пукаш, усетиш ли натиска. Боравя си само с брутална граматика. Няма романтика, никакви чувства. Щом те подкарам с бойни изкуства. Прицелвам се точно, главата ти пръсва. Бита те мачка, ярко те блъска. Мъглата е гъста и всичко е скрито. Душата ти взимам, аз съм таксито. Устата залепям с хартиено пиксо. Искам те тих, искам те ниско, не стой близко. Не мога да те дишам, искам да те хваля, но само те дисвам. Работя, опитвам, рядко записвам. Хвърлям ти клетва, не мога да мисля, не мога да мисля. Не ми гледай в листа, сега ще те пръсна като батиста. Убивам слабаци, аз съм терориста. Прострелвам Васили, сак с снайпериста. Попадам в листа, но не на героите. Искате рими, давам ви моите. Чупя оковите, но не само на робите. Искате всичко, но вечно ще робите. Бавно по копите полагам основите на това, което главно говорите. И ми се молите да ви играя ролите. Писна ми да ви върша с ополите. Само с теньорите и се оплаквате. Уж си хитряга, ама обрахате, нали си играч. Но изиграхате, излизам по здрач. И всички заплакахте, какво чакахте? Само малко на фри, участвам в този контекст. Но не за пари, не за запис. Искам просто така се пусна, защото ми е приснала от ситуацията гнусна. Искам малко да им раздвижване в рапа, защото тази тъпа музика ми замири се чорапа. Бати хапа, ядох вчера, не амфети, не бате, нема наркотици, яките комплети. Всеки ще се сети, че правим его на фри. Всеки ще се сети, че в България сме най-добри. Или кажи си ти какво ти е мнението. Респект на Five Accord, от мен е представлението.